Здравейте, приятели! Вие сте с предаването Балкан Фолк, аз съм Весела Кънчева. В по-голямата част от днешната ни телевизионна среща ще ви представим квартет Габрово към Народно читалище Христо Ботев 1923, село Драгановци, община Габрово. Съставът има многобройни участия в различни форуми от музикални празници Еврофолк. Но не отдавна екипът ни засне и първия му видеоалбум в етнографско селище Боженци, разположено близо до Габрово в Габровския Балкан. Днес до мен в студиото на Балкан Фолк е художественият ръководител на формацията, господин Петко Иванов, който ще ни разкаже повече за състава, създаден по негова идея. Здравейте, господин Иванов, и добре дошъл при нас. Здравейте и ви благодаря за гостоприемството. Нека да започнем с началото. Кога и как създадохте квартет Габрово? Квартет Габрово е отскоро създаден, тъй като възникна необходимост на музикалният ни пазар да представим такава формация. Но преди това всички други участници са работили в други формации и са с дългогодишен музикален стаж и опит. И ние тръгнахме с летящ старт и постигнахме, според нас, доста сериозни успехи. Кои са хората, които ви помогнаха в началото? Кои бяха с вас в прохождането ви? Наистина, нашият богат музикален опит на членовете беше основата. Но трябва да призная, че изключително голяма помощ и подкрепа намерихме в председателя на читалище Христо Ботев в село Драгановци, госпожа Рушка Драгиева. Тя с много опит, със своя топлина, вещина и професионализъм ни помогна изключително бързо да навлеземе, да повярваме в нашите успехи. И това се случи. Резултатите не закъсняха. Какви са целите, които си поставяте? Целите, които си поставяме, първо е да съхраняваме изключително богатия български фолклор със своите традиции, да предаваме и на следващите поколения все така да обичат българската народна музика, защото ние смятаме, че българинът в вековете е оцелял не само, а и с фолклорните си традиции. Това е помогнало много на нашия народ да се съхрани, така е. Защо решихте да направите този първи видеоалбум на квартет Габрово? Решението беше взимато единодушно от всички, и като инструменталисти, и вокалисти, тъй като смятаме, че времето е назряло. Опита, който добиваме, и отзивите, които получаваме от нашите почитатели, ни показаха, че е дошло време да покажеме ново измерение в българската народна музика. Предполагам, че зрителите ни вече нямат търпение да чуят първата песен. Нека да не отлагаме този момент, след това ще си говорим още. Уважаеми приятели, тук и сега ще звучи първата песен за днес в изпълнение на квартет Габрово «Мари Радо». Любя, любя, как да не любя, любя.
Уважаеми зрители, това беше първата песен от първия видеоалбум на квартет Габрово. Припомням ви, че днес присъствате на премиерното представене на албума, а до мен е художественият ръководител на състава, господин Петко Иванов. И така, господин Иванов, след първата песен, нека да разясним на зрителите какво да очакват до края на срещата ни. Как подбрахте, т.е. песните, които да бъдат включени в този видеоалбум? Предполагам, че сте имали ясна представа какви искате да са те. Това е така. Всички решения се вземаха заедно и стигнахме до извода, че ако предложим на най-известните ни български изпълнители на народна музика най-добрите им песни, ще представлява за зрителите огромен интерес да чуят как вие пеете техните песни. Техните песни. След това подбрахме да бъдат с различни размери и от различни фолклорни области. Не мога да не ви попитам още нещо. Защо само мъже има в вашата формация? 98% вероятно от съставите в България са предимно от жени. Ние решихме, че ако създадем мъжка формация, ще представлява наистина интерес на нашите почитатели. Но прави впечатление, че освен вас в видеоклиповете присъстват и дамите от групата за автентичен фолклор в Драгановци. Те също участват в вашите видеоклипове. Защо? Идеята беше предложена от председателя на читалището, отново да спомена, госпожа Рушка Драгиева. Танцорките са от нашето читалище и решихме, че може да обогатят цялостната картина. И представенето. И представенето. И искам да им благодаря, да, и от мое, и от името на госпожа Драгиева за тяхното участие, което беше според нас изключително сполучливо. Какви са по-големите участия и успехи, които имат зад гърба си вече квартет Габрово в кратката му история? Затруднявам се да изброя всички, притеснявайки се, че може да пропусна някои излизания, но ние от наистина ранна пролет до късна есен сме по фолклорни сцени. Което се всещам веднага, на първото ни излизане за тази година беше Първомайци Горна Оряховица, Балкан фолк Велико Търново, Жива вода Хисаря,
Царевец, Старозагорска минерални бани, Априлци, Белица Трявна, Китен. А успехите? Успехите наистина са много, защото ние усещаме, освен големите възнаграждения на почитаемото жури, ръкопляскането и овациите, и топлите погледи и отзиви на слушателите. Наистина те ни радват, те ни дават основания да смятаме, че сме на прав път. И така, време е да представим на зрителите и втория видеоклип за днес. Песента е с заглавие Мари Марийке. Разговорът ни тук в студиото продължава. Господин Иванов, разкажете на нашите зрители как премина снимачния ден в Боженци. Мястото е приказно, но имаше ли трудности или изненади, приятни, неприятни при самото заснемане на видеото на песните? Трудности нямаше. Обратно, беше приятно. Ние като че ли отначало се бяхме подготвили за по-продължително време за снимане, но се оказа, че се справяме отлично и времето за запис беше кратко. Ние получихме разрешение от съответните институции да направим точно в резерват Боженци видеоклипа. Бяхме одобрени и с огромна радост на всички участници се отзовахме на точното време, на точното място и се получи добър резултат. Вие сте хора, предполагам, с различни професии, в различни житейски ситуации сте попадали, но едва ли друг път ви се е случвало да заснемате видеоклипове? Как реагираха колегите ви? Почувстваха ли се като звезди? Мисля, че да. За някои беше първи. За половината и най-много и за мен не е първи, е поредният. И аз съм наясно с каква задача се заемаме,
какво трябва да направим, за да се получи качествено заснемане. Нашите зрители сега ще се убедят, че наистина качествено са заснети тези видеоклипове. Следва да видим третата песен от репертуара ви. Тя е с заглавие Сирма за вода. От Боженци, ето ни отново в студиото на Балкан Фолк, господин Иванов. Квартетът ви е сравнително млад, но вие се занимавате с фолклор отдавна. Нека да отделим минута-две, в които да научим повече за вас самия. Кога и защо, кой ви поведе по пътя на фолклорното изкуство? Дано представлява интерес за нашите почитатели и зрители. Информацията, която ще ви поднеса. Значи аз съм започнал да свиря преди много години, преди да ходя още на училище. Моите родители за една нова година ми бяха купили едно детско акордеонче, без да знаят, че ще определят години наред моя творчески път. Аз от тогава започнах да уча. Постоянно съм се усъвършенствал и до сега не съм спирал нито един ден без да свиря. Имам изключително много изсвирени български сватби. Свирил съм по ресторанти, народна музика. Преди години се свиреше изключително много и се организираха и кръщенета, и абитуриентски балове. Празници на села, на градове, на заводи. И ние сме били постоянно сред хората и сред публиката. След този отговор, логично е да зарадваме зрителите с още една хубава песен. Този път нека да е Любе Тодоро. Знаешь ли, любовь?
нощи кревази, как минах, пари с нощи кревази, как минах, с нощи кревази, как минах, пари пъти Никитка подаде, с нощи кревази, как минах, пари пъти Никитка подаде. Вървим към финала, затова господин Иванов, тук и сега е моментът да изкажете своите благодарности към хората, които смятате, че ги заслужават. Знаем, че в днешно време е трудно на такава формация да се справя. Така е. Още един път искам първо да благодаря на ръководството на читалището, което наистина ни подаде ръка и успяхме да постигнем желани резултати. Следващата благодарност наистина е и към участниците в този видеоклип, защото безспорно положиха всички и много време, и много труд да постигнем високото качество. И на последно място благодаря и на телевизионния екип, който беше причина да създадем този първи албум. Видеоклиповете гледаме в днешното предаване. Сега следва да приключим и с финалния видеоклип за днес. Изпълнението е с заглавие «Фолклорна импресия» и включва няколко песни. Затова ще ви помоля да представите тази импресия, която е направена, създадена е по ваша идея. Как подбрахте песните, какво е характерното около тях? Да. Характерното за тази импресия е, че тя наистина е опит за ново търсение в българската фолклорна музика. Тоест, подбрахме песни, които да са в различни размери, от различни фолклорни области, да има солови и групови изпълнения. Те са от два куплета и бяха включени и хороводни, бавна песен, бяха включени и любовна песен, което, с което смятаме, че ще представлява наистина зрителски интерес. Благодаря ви, господин Иванов, за това гостуване. Желая на квартет Габрово Попътен вятър и много успехи на фестивалните сцени. Когато подготвите репертуар, заповядайте отново тук, за да го представим на нашите зрители. До нови срещи на вас и дързайте! Поздрави и на останалите момчета! Благодаря ви и аз за голямото гостоприемство. И наистина ние очакваме скоро отново да се видим, тъй като втория ни албум е вече почти готов. Вече браво на вас! Почти готов! И така, нека да се потопим заедно с вас, уважаеми приятели, с господин Иванов, в тази фолклорна импресия, която е създал той и която изпълняват участниците от квартет Габрово. Oh,
случи, тъй са преди, тъй са дъчерато. Тъй, тъй, ей, тъй, дюз, дюз, диби, дюз. Тъй са случи, тъй са преди, тъй са дъчерато. Заигра се хоро голямо на кабата, мамо, край село. На кабата, мамо, край село. Край село, край нашата къща. Край село, край нашата къща. До белата, мамо, братица. Тъй, тъй, ей, тъй, дюз, дюз, диби, дюз. Тъй се случи, тъй се преди, тъй се дъщера. Тъй, тъй, ей, тъй, дюз, дюз, диби, дюз. Тъй се случи, тъй се преди, тъй се дъщера. Чеше дарите преше, шарени пъстри престилки. Тъй, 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 дюз, дюз, диби, дюз. Тъй се случи, тъй се преди, тъй се дъщерато. Тъй, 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 дюз, дюз, диби, дюз. Тъй се случи, тъй се преди, тъй се дъщерато. Майки носи колено, а майка и я будеше, лигни се я нощо смие. Други даде злат пръстен, третия не я целуна. Мама си на жени, сина си Ивана, доведе му Булче, Мари Булче, он рече. Мама си на жени, сина си Ивана, доведе му Булче, Мари Булче, он рече. Булче меракчиче, ала жемиче, не мой хляб да меси, Мари ни манча да сготви. Булче меракчиче, ала жемиче, не мой хляб да меси, Мари ни манча да сготви. Си прегна Иван сивите волове, че отиде Иван Маринива да си оре. Че си прегна Иван сивите волове, че отиде Иван Маринива да си оре. И на Булче дома хляб да му занесе, чака Иван, чака Мари, платне вече мина. Чака Иван, чака не вече мина, слънцето за кожда, Мари Булче не допожда. Излязла е малка мома горе на нагоре, цвете да набере мома, китка да си свие.
цвете да наберемо, макитка да си свие. Одеја ми дело луто, топонија дошло, и на мома проговаря, дай да та прегърна, дай да та прегърна, моме, дай да та целуна. Шама прегръщаш, я да ма заведеш лудо долу сред селото. Долу сред селото, лудо тамо на хорото. Нали е може подала, пак мома послуша, как тя в село завело, пак се момче воли. Дай да та прегърна, моме, дай да та целуна. Рано рани, мома, рано рани, мома, боляла и помила до. Боляла и помила, добре се уплела. Отишла в градинка, отишла в градинка, цвете да набере, китка да накичи. Дето цвете брала, там не и заспала. Радо бяла, радо, хубавице, галавице, любиш ли си друголюбе, друголюбе, освен мене, любиш ли си друголюбе, друголюбе. Единя е чешмечия, а другия кавалчия, а другия кавалчия, ти си любе, ай лягчия. Приятели, след хубавите песни на квартет Габрово, е време да чуем и тези четири, които участват в нашата класация Песен на месеца. Гледайте и слушайте внимателно. Шарена писана кучика, шарена писана.
Ако вече сте направили своя избор за песента, която ви харесва най-много, може да гласувате на телефон 062 62 34 64. Може да ни пишете и на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Кодът на старата столица е 5004. Третият вариант за връзка с нашето предаване е в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Сега е време да си кажем довиждане. Аз съм Весела Кънчева и заедно с целият екип на Балкан Фолк ще ви очаквам пред малкия екран и следващата седмица по същото време. Довиждане!